Господин, много хубаво мириш тук, е. Да, това са новите дифузери на Арион. Стават и за колата, стават и за вкъщи, ма наистина махам го, че умири от целия магазин. Да те питам, за американските коли имате ли нещо, е? И как ще няма? Виж какво става, какво пише тук? Браво, бе. За Камарото имаш ли? За Камарото, само че старото. А за новото? За новото имам, шегувам се. За всички ги имам. Ако искаш, мини 2 метра наляво и ще ги покажа. Нататък не? Нататък е посоката. Тук не? Тук. Добре, къде са броните? Какво става? Къде го изкара, бе? Та броня, визията е агресивна като она, къде остави миналата седмица. Бившите ли? Сети ли си? Браво. Да вада ли другата? Дай да видим какво друго имаш. Ще си гледа, то само с гледане не става. Браво. Къде тук долу ли ги съхраняваш? Не, от тук ги вада. Камарото, ама не старото. Това ще пасне ли да му е такова, бе? Стига да е американска, пасва като шамарна буза, ама женска и задна. Добре. Хайде, аз ще вземам. За доджи, какво ще ми предложиш? Чакай малко, бързаш. Що? За доджи имам 15 брони за всякакви доджове. Имаш ли? Имам. Dodge Challenger. Чакай, че е много голяма. Здраво ли? Здрава е, толкова е здрава, че даже като я сложиш на колата, може да дадеш на жената да кара. Ще имаш, дай да видя какво друго му ми предложиш. Имам всякакви глюзотийки, дриболийки за американски шукарийки. Спойлери, решетки. Добре, дай да видим. Сега пак ли отдолу ще изкараш? Оп! Гледаш какво става? Американско малко няма. Това от кой самолет го свали? От един стелт. Браво. Гледаш каква масивна работа. Браво. Ако имаш Мустанг, че дето е 350, искаш го направиш GT500 Shelby, последен да затвори вратата, взимаш тази сателитна чиния си ти. Аз ще го дрежа. Добре, спойлер видяхме. Нещо за отзад, че слънцето, като се прибирам от Стара Загора и сега врата ме би. Накрая ще набия. Сега ти вада. Так, какво ще кажеш? Какво това е, човек? Външни ламелни штори. Това не е джамп штора, бе. Глед. Нали искаш да ни табие слънцето? Да, това може да свърши работа. Малко е настръхнал, гледаш какво става? Добре. Това ще стане ли ново такова? Нали ти казах, всичко, което е американско, става. Добре, хайде. Това ще го взема обаче, Добре. Мерси, ще се оправим друг път. Пак ли? Пак ли сме на друг път? Американски коли почна да караш, пак си на друг път.